Днес ще стигаме за духове, трета част. Ако числата, ако цифрите е това там червеното, ако цифрите се увеличат до 100, значи намериш дух. Ако показва нещо червено на екрана, значи е това дух. Тук мериш на крави. Да, защото ние сме по средата на някакво гробище. Да, ние зад нас е гробището, после ще минем през гробището. Ето го гробището, хора. И това са кравите. Сега ще ви покажа. Ето сега само да стигнем. Ако ги виждате, ако не. Не, че са там. Това са войната от кравите. Я ги снимам. Влиза в YouTube. При кравите е 100, брат! При кравите беше 100. При кравите, ако има дух, брат, аре да го кръстим фермера.